Добър вечер! В четвъртък, 2 август, вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. В началото вижте акцентите. Законодателни промени за по-ефективна защита на жертви на домашно насилие предлагат управляващите. Антимафиоти блокираха входовете и изходите на Бургас заради спецакция на прокуратурата срещу бандата на Мити Очите. Във Варна ще е националната премиера на документалния филм за Желязната църква в Истанбул. Да се инкриминира психическото насилие и насаждането на страх. Това предвиждат от политическа партия ГЕРБ чрез промени в закона за домашното насилие. Според предложенията на партията, ако бъдат доказани последствия след психически тормоз, наказанието ще е до една година затвор или пробация. След като Конституционният съд реши, че Истанбулската конвенция противоречи на българската конституция, от ГЕРБ обявиха, че ще предложат законодателни промени, с които да гарантират защита на жертвите от домашно насилие. На пресконференция във Варна от партията обявиха, че за първи път ще инкриминират психическото насилие и насаждането на страх. Това не са една или две норми, а внасяме цялостна система за промяна в наказателното ни право за инкриминиране на всички последици от домашно насилие, за да има превенция преди неговото извършване и за да има наказване тогава, когато то е осъществено. Председателят на правната комисия в парламента каза още, че ще се търси по-ефективно взаимодействие с полицията. Предвижда се и да се създадат помощни центрове за жертвите от домашно насилие. Ако след психически тормоз бъдат доказани преки последствия върху жертвата, наказанието ще бъде до една година лишаване от свобода или пробация. А в случаите, когато престъплението е извършено в условията на домашно насилие или по хулигански, расистски подбуди, наказанието се предлага да е лишаване от свобода до 5 години. Предвиденото наказание е по-тежко от действащото в настоящото законодателство. До сега имаме един текст закона, в който жертвата може да пусне, имаме 6 месеца евентуално ограничителна мерка и глоба административно. Това е ако заби шамар, да речем, съпруга на съпругата. Според статистиката, всяка четвърта българка е жертва на домашно насилие. 91% от случаите убийствата на жени са извършени от мъже. 7% при съучастие на мъже и жени и само 2% от жени. В 35 от случаите убийствата и опитите за убийства на жени са извършени от настоящ или бивш интимен партньор на пострадалата. Промените ще бъдат предложени за разглеждане и гласуване в парламентарните комисии и парламента през есента. А по-рано неправителствени организации поискаха спешни мерки за защита на жените от насилие. На пресконференция във Варна Сдружение Алианс за защита от насилие и фондация SOS Семейства в риск разкриха подробности около най-новата услуга в помощ на пострадалите. Сдружение Алианс за защита от насилие, основано на Пола съвместно с фондация SOS Семейства в риск, поискаха спешни промени в законодателството ни за защита на жените от насилие. На пресконференция във Варна неправителствените организации разкриха подробности около най-новата услуга в помощ на пострадали. 24-часова гореща телефонна линия на Алианса, специализирана. Защо е специализирана? Защото е само за жертви на домашно насилие, пълнолетни жертви на домашно насилие и се обслужва от специалисти, за разлика от други горещи телефонни линии, които поемат така първите сигнали и обаждане от доброволци. Телефонът е 0800 11 977 и е напълно безплатен. Всички форми на домашно насилие, водещи до по-сериозно засягане на телесната неприкосновеност, трябва да се преследват от държавата, смятат от неправителствените организации. Ние сме за най-висок стандарт на защита на жените от насилие и понижаването на стандарта за нас е недопустим, немислим и не можем да си представим кой може да иска понижаване на стандарт. След като имаме, ще кажа, конвенция за премахване на всички форми на дискриминация по отношение на жените, наричата женска конвенция. Тя е единствена и трябва да се цитира и знае от всяка институция, от всеки, който взима решение по тези въпроси. Тя единствена е за премахване на дискриминация по отношение на жените. Според неправителствените организации е редно да се предвидят мерки срещу безконтролната употреба на оръжия и строги наказания за нарушителите.
Те настояват още да се засили наказателната отговорност за нарушаване на заповед за защита от домашно насилие, както и да се приеме закон за защита на жените от насилие. Антимафиоти блокираха входовете и изходите на Бургас заради спецакция на прокуратурата срещу банда, ръководена от несебърския бос Димитър Желязков по прякор очите. Всички членове на групата са задържани с изключение на самия Желязков, за когото се предполага, че е в чужбина. Основната дейност, разпространение на дрога, рекет, телесни повреди и изнудване, се разпростирала по Южното Черноморие. Прокуратурата е имала информация, че Димитър Желязков очите ще напусне страната, но не е предприела действия, за да не се стигне до провал на акцията, която се проведе в Бургас. Това стана ясно от думите на заместник главния прокурор Иван Гешев, който даде извънреден брифинг в Морския град. Това, което те направиха днес и се прави в следващите три дена, е въпрос на доста сложна организация, която включва десетки и стотици хора и предпочетаха да не отлагат така планирания повече от преди един месец ден, когато трябваше да се случат нещата, защото имаше риск от, да го кажем по този начин, изтичане на информация. До момента са претърсени десетки адреси в Бургаско, запечатани са и два луксозни автомобила. Предстои да бъде поискана международна заповед за издирването на Димитър Желязков, а колко ще бъдат повдигнатите обвинения след акцията на антимафиотите, все още не е ясно. Делото ще излезе много интересно, защото се намират интересни доказателства. Казусите са интересни. Става за въпрос за една мащабна организирана престъпна дейност, според мен. Надяваме се в кратък срок това дело да влезне в съд и съда да прецени кои лица и доколко са виновни и дали са виновни. Групата, за която се твърди, че е ръководена от Димитър Желязков по прякор очите, е действала със силови методи по Южното Черноморие. Занимавала се с рекет и с разпространение на наркотици. По неофициална информация, акцията е целяла и разбиването на схема за укриване на данъци от покупко-продажба на луксозни автомобили. Схемата била прикрита зад агенция за отдаване на коли под наем в Слънчев бряг. Към инцидент от Варна, автокран се преобърна на улица Славянска днес. Инцидентът е станал тази сутрин малко след 9 часа. При дейности по разтоварване на скеле, товарният автомобил се обърнал странично по време на работа. При инцидента няма пострадали. Стрелата на крана е нанесла материални щети по предната част на лек автомобил и по оградата на Националното училище по изкуствата Добри Христов. Тежката машина затвори движението в района за няколко часа. По-късно машината беше преместена с специализирана техника. Супермодерен хибриден автобус беше представен за първи път във Варна. Превозното средство е от най-ново поколение и тепърва предстои да се прецени дали ще бъде закупен от градския транспорт в града. Хибриден автобус от най-ново поколение беше представен в базата на градски транспорт във Варна. Превозното средство е с дължина 12 метра и използва батерия и електродвигател. Интерес към тези модели има от цяла Европа, коментира изпълнителният директор на общинското предприятие градски транспорт, инженер Злати Златев. Хибрид означава, че освен електрическа батерия има, както подобно на нашите тролеи, и двигател, но който е предназначен, дизелов двигател, но който е предназначен и за в работни условия да работи. Целта ни е да се запознаем с техническите параметри на автобусите и да търсим оптимален вариант качество, цена. А какви са предимствата на хибридните автобуси? Предимствата конкретно на този хибрид са, че в режимите, когато най-много емисии отделя дизеловия двигател, това са процесите на спиране, особено на потегляне от спирки, и имаме така наречения зелен режим. Автобуса разпознава по предварително зададени координати, къде са спирките, нали, по GPS координатите, и с манипулациите на водача, дали е подал мигач за спиране, той влиза в този режим, изключва двигателя и се движи само на електричество. И при потегляне от спирката също. Автобусът е оборудван с климатик и кожен салон, а за хората, използващи инвалидни колички, е предназначена специална рампа, която да улесни процеса на придвижване. Тепърва предстои да се прецени дали Варна в един бъдещ момент ще иска да се възползва от услугите му. След Варна автобусът ще бъде представен и в Констанца, Румъния.
А днес е Илин ден по стар стил. Според народните вярвания, на този ден времето се преобръща и морето взима жертви. Спасителите по плажовете също предупреждават за опасност от мъртво вълнение. Обичайно в началото на август спасителите предупреждават за опасни подводни течения, известни като мъртво вълнение. Мнозина знаят, че според поверието на Илин ден морето е най-опасно. Североизточен е вятър във Варна, но спасителите казват, че ако беше източен, нивото на вълната щеше да се вдигне и в комбинация с мъртвото вълнение морето щеше да е в пъти по-опасно. Спасителите на плажовете внимателно следят дали се образуват опасни дъни ями и поставят заграждения. Цели 20 дни назад морето беше абсолютно спокойно и може би във връзка с 2 август, вчера след обяд дигна вълна. Цяла нощ морето е работило и в момента има мъртво вълнение, затова сме дигнали червен флаг. И разбира се, има малко доза суеверие в цялата история. Знаете за народното предание, че на тая дата водата взема жертви, където и да е. И призовавам всички почиващи, където и да са по море или на басейн, на река, днес да бъдат с заострено внимание. На Илин ден флагът е червен, което означава, че къпането е забранено. Въпреки това, много от плажуващите не се съобразяват с това. Други, знаеки за поверието, не влизат във водата. По-скоро младите трябва да се съобразяват, защото те са по-неразумни, докато ни първо мислим и после действам, докато при тях ги водят емоциите, вълненията. От началото на лятото до сериозни инциденти не се е стигало, казват спасителите, но плажуващите са все така недисциплинирани. Най-трудно се променя менталитета на всеки човек. И особено тия, които идват от вътрешността, техният аргумент е, че дошли сме тук за 2-3 дни, ви няма да не пускаме да се искате в морето и на практика ние сме безсилни да нямаме правилна сила да ги валим от водата. Опасните подводни течения продължават до средата на септември, предупреждават спасителите и напомнят, че всички трябва да спазваме техните указания и флагова сигнализация. При нужда хората трябва да ръкомахат и да викат за помощ, без да се срамуват. Това е най-сигурният начин да бъдат забелязани от спасителите, каза още Георги Есов. На 6 август ще бъде обявено поредното класиране за детските градини във Варна. Свободните места за различните възрастови групи може да се видят в електронния регистър за прием. Най-много свободни места има в първата възрастова група. Там те са 158. В електронния регистър за прием в общинските детски градини са обявени свободни места за всички възрастови групи. Най-много са те за деца родени през 2015 година – 158 места. За родени през 2014 са 26 места. 23 са местата за деца родени през 2013 година, а за родените през 2012 са 100 места, съобщиха от дирекция Образование и младежки дейности към община Варна. Родителите може да подават заявления или да правят редакция на съществуващи заявления до 3 август. Свободните места за различните възрастови групи може да се видят в електронния регистър за прием под меню предстоящо класиране. Резултатите ще бъдат обявени на 6 август след 10 часа също в електронния регистър. Министър-председателят Бойко Борисов и премиерът на Македония Зоран Заев отбелязват съвместно 115-та годишнина от Илинденско-Преображенското въстание. Двамата премиери участват в церемонията пред паметника на Гоце Делчев на площад Македония в Благоевград. Неврокопският митрополит Серафим отслужи за упокоена молитва за загиналите революционери. След това бяха положени венци и цветя пред паметника на Гоце Делчев. Честването съвпада с подписването на договора за приятелство, сътрудничество и добро съседство между България и Македония преди една година в Скопие. Към новините от света, близо 50 000 прасета са били унищожени в Румъния заради африканската чума по свинете. Председателят на Националната санитарно-ветеринарна агенция Джеронимо Бадуко Бранеско уточни, че са регистрирани 524 огнища на африканска чума по свинете, като 521 от тях са стопанства, а 3 са свинеферми, най-голямата от които в окръг Тулча. Държавата обезщетява собствениците на умъртвените животни
животни с суми, съобразени с цените на пазара, пише вестник Гандул. Обезщетенията ще бъдат изплатени в срок от най-много 90 дни, на стойност между 8 и 12 лей за килограм. Още от света вижте в следващата хроника. Жестоката горещина е опустошила посевите с зърнени култури из Северна Европа, а комбинация от засушаване и проливни дъждове в житницата около Черно море намали очакваните добиви, появиха се опасения, че ще има още щети, които ще вдигнат цените. Ситуацията в Северна Европа е катастрофална, съобщи Андре Дефуа, главен анализатор в Strategy Grains. Миналата седмица тази консултантска компания намали прогнозните си очаквания за реколтата от хлебно зърно за тази година в Европейския съюз до нива под 130 милиона тона. Това е най-ниското равнище от 6 години насам. Таксиметровите шофьори в Испания решиха да сложат край на започналата преди седмица в Барселона стачка, която се разпространи и в други градове. Те излязоха на протест срещу услугите за превоз с лични превозни средства, организиран чрез мобилни приложения за споделено пътуване, като тези на Uber и Cabify. Решението за спиране на стачката беше взето след като правителството в Мадрид се ангажира да остави на регионалните власти да регулират сектора. Напрежението в Зимбабве ескалира. Най-малко трима души са загинали при сблъсъци между силите на реда и привърженици на опозицията. Безредиците в Хараре избухнаха след състоялите се в началото на седмицата президентски и парламентарни избори. Демонстрантите обвиняват управляващата партия в опит да манипулира резултатите от вота. Очевидци на размириците разказват, че войници са открили огън, за да разпръснат протестиращите. Отново у нас, утре вечер от 20 часа във фестивалния конгресен център във Варна ще се състои националната премиера на документалния филм за българската желязна църква Свети Стефан в Истанбул. Режисьор на лентата е Стилиан Иванов. Повече от 10 години се ремонтира българската църква в Истанбул. Едно от уникалните творения в света, построено само от желязо в далечната 1898 година. Устояла на превратностите на времето, на брега на Златния рог, църквата през цялото време е играла ролята на притегателен център на живеещите българи в мегаполиса на Босфора. А просветното училище към нея е поддържало българската искра, дух и самочувствие през годините. Филмът е озаглавен «Екзархията. Българското сърце в Истанбул». Тази църква, Свети Стефан, край Златния рог, е интересна с това първо, защото да, тя е цялата направена от желязо. Тя съчетава в себе си няколко стила. Това го няма никъде като храм. Може би бахайските храмове така съчетават различни стилове. Но тя е в англикански стил. Иконостасът е руски. Интериорът е по-скоро театрален, защото в него има херовими, има растителност, има знаци, свързани с Египет, пък някой каза с масонски ложи. Въобще това не е обикновена църква. И да, ние трябва да се гордеем с гения. Творческата си биография Стилиан Иванов има над 40 документални филма и над 200 видеоклипа. Сред неповторимите му ленти са тези посветени на Лили Иванова, на Ванга, на фолклорен ансамбъл Пирин, на Невена Коканова, Радка Караджова, Емил Димитров и други. Той е автор на лентите «Истината за Орфей», «Траките» и «Това е България», «Рецепти за щастие», посветен на доктор Емилова, «Дервишите» и други. Не случайно преди месец в фестивалният и конгресен център в продължение на една седмица се въртяха едни от най-популярните му филми. Варненската общественост с нетърпение очаква премиерата на последният му филм «Екзархията. Българското сърце в Истанбул», посветен на Желязната църква Свети Стефан край Златния рог. За пета поредна година Варна ще бъде домакин на фестивалът, обединяващ музика с технологии и други форми на изкуство. Радар – фестивал Beyond Music. Танцор номер едно на Холандия, Хедър Уеър, открива тази година изданието. В програмата ще има още електроника, неокласика и джаз. Започва юбилейното издание на Радар фестивал. По традиция от 3 до 5 август ще се провежда по един концерт с по-камерен профил в залата на Градската художествена галерия. По-късните часове са запазени за електронните и експериментални проекти във вътрешния двор. Радвам се, че ще можем да открием Радар с един много специален проект, който е съчетание от музика и танц. Това е част от концепцията на фестивала, да съчетаваме музика с най-различни изкуства. Тази година имаме
такъв музикално-танцов перформанс, електроника, джаз, резиденция, изобщо програмата е доста пълна. Сред основните акценти попада откриващата вечер с проекта «Писма от Нью-Йорк», събиращ Хедър Уер и Татяна Колева в изследване на физическите измерения на звука. Хедър Уер е един от най-изявените танцори в Холандия. Носител е на престижната награда «Златен лебед» за най-добър танцор на 2010-та. Преди 2 години започнах моите собствени проекти и те винаги се осъществяват с много добри музиканти. Спектакълът, който ще представим с Татяна, успяхме да подготвим само за 2 дни. В работата ни преди години се изгради хубава връзка помежду ни и затова търсим повод отново да работим заедно. И Варна ни дава тази възможност. Татяна Колева в момента живее в Холандия, където съчетава интензивната си концертна програма с преподаването в консерваторията на Принц Клаус в Грюнинген. Едно такова младежко събитие с амбиция, със съвремен облик, с замах, с всички предизвикателства на една такава организация, има вече само за 5-то издание огромно излъчване на привлекателен, точно на един радар, който привлича нова публика, нови хора, няма значение каква възраст, националност са. Просто наистина за мен от най-новите хубави неща във Варна. В програмата има още електроника, неокласика и джаз. Фестивалът се реализира с финансовата подкрепа на Фонд култура на община Варна и Министерство на културата. В края на емисията ви припомняме, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционният ни телефон 052 303 306 с вътрешни 121 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черно море. От мен и от целият ни екип, хубава и успешна вечер!